Здравейте! Аз съм Нели Дългарова и ще ви представя ионизатора за Канген вода. Това е последния модел за Канген вода K8. Модел, който се произвежда от японската компания Enagic, която 49 години вече продава в цял свят своите ионизатори за вода. Как всъщност е създадено това устройство? В годините след бомбардировките над Хирошима и Нагасаки е необходимо да се погрижи японското правителство за здравето на своето население. И тогава се създават, в далечната 1974 година, се създават едни устройства, с които започват да се обработва почвата, да се обработва храната, която се добива. Това са устройства за Канген вода. По този начин с тази вода се повлиява на храната, другия много важен фактор за човешкото здраве. През 1994 година, след като 20 години са използвани тези устройства и в японските болници, през 1994 година вече се правят и такива малки устройства, които са за домашна употреба. Устройството тежи 5 кг, може да бъде монтирано много лесно и съответно ето по този начин ние използваме чешмяната си вода, а ето така чешмяната вода преминава през уреда. Първо имаме процес на филтрация, който се получава чрез филтър. Но този филтър не прави качествената Канген вода. Той е тук просто за да изчисти от хлор, олово, тежки метали, механични примеси чешмяната вода. След процеса на филтрация имаме по-важния процес – електролиза. Тук се намират платките от титан и платина и когато водата преминава през тях, тя се ионизира и се разделя на две. Тече от тук, това е алкалната вода, така наречената жива вода. И от тук тече киселинната вода, това е така наречената мъртва вода. Много е важно да се знае, че при процеса на електролиза във водата се запазват всички ценни минерали. Тя не е лишена от тях, а те са много важни за човешкото здраве. И така, какви видове вода прави нашето устройство? Ето тук имаме дисплей с обозначения на различни видове вода. Имаме 3 вида алкална вода с pH 8,5, 9 и 9,5. Всичките тези води са подходящи за пиене, също така за готвене, за чай и кафе. Много ефикасно с някои от тези води се усвояват и хранителните добавки. Също така имаме неутрална вода. Това е вода, която е подходяща за прием на лекарства и също така за бебета, малки деца до 2 годишна възраст. Имаме също и бюти вода. Това е водата с най-близкото pH до това на кожата. И естествено, това е водата за грижа за нашата кожа, за грижа за нашата коса. С тази вода можем да гладим перфектно и също така да почистваме стъклени повърхности в дома си. Следващата вода е с pH 2,5. Тогава, когато присъствате на живо на демонстрация на Канген водата, вие ще усетите, че тази вода мирише на хлор, на белина, на доместос. Това са препаратите, с които ние обикновенно поддържаме баните, тоалетните в домовете си. И да, това е химия, доместос, белина, това е химия, която е много вредна за човека, за кожата, за лигавиците и така нататък. Когато ние имаме уред за Канген вода, използваме именно тази вода с pH 2,5 за дезинфекция и за почистване, дори и без предпазни средства, ръкавици. Това е водата, с която ние можем да се справим, ако усетим, че започнем да се разболяваме, да впръскваме от нея в гърлото, в носа и да застопорим процеса. Машината ни говори. Така. Също така вода, с която можем да се справим, ако имаме пародонтоза,
жабуркаме, стягаме венците и спираме кървенето. Вода, която можем да използваме при стомашно разстройство, ако глътнем от тази водичка, едно шотче, бихме се справили веднага с този проблем. Вода, с която е хубаво да накисваме месото си предварително, за да го обеззаразим. Следващата вода, която получаваме, но тя не е обозначена тук, е водата с pH 11,5. Ние всъщност едновременно получаваме две води благодарение на това разделяне след електролизата. Когато ние искаме да си направим вода с pH 11,5, тя ще тече отгоре, но ние ще сме си докоснали иконата с вода с pH 2,5. Отгоре ще тече 11,5, а отдолу ще тече 2,5. pH-то на водата е със стойности от 1 до 14. И затова, когато долу тече 2,5, отгоре тече 11,5. Тези води ние ги събираме обикновено, защото и двете са много ценни. Водата с pH 11,5 можем да използваме, за да изчистим бързо своята храна, да я накиснем в тази вода. Също така можем да я използваме като обезмаслител в дома си, да почистваме, да перем без перилен препарат, да мием своите зъби. Можем също така и да я използваме против температура, да сложим компрес и да пием от тази вода известно количество, за да намалим температурата, ако сме болни. Тази вода прекрасно се използва и в случаите, когато имаме отток или синина по тялото си, като направим компрес, нещата много бързо се решават. И също така, ако се изгорим, тогава всъщност ние можем да направим отново компрес, да потопим съответното място или да поставим мястото на течаща вода с pH 11,5. Какво установяваме? Че това е един уред, прави вода за всичко в нашето домакинство. Нещо, което мен много също ме впечатли като потребител, е това, че уреда е 100% японски. Той е създаден в Япония, но и до днес се произвежда единствено там. Завода е в град Осака и никъде другаде по света не се правят части, нито се сглобяват уредите за канген вода. Това е последния модел K8. Има още 3 модела ионизатори за вода, както и душ за банята Анеспа, с който ние прекрасно можем да поддържаме тялото си в перфектно здраве, за младост, за дълголетие. Пийте канген вода и се капете с душ Анеспа.